едно и в този епизод ще покажа колко съм се развил на Cube Survivor. Значи, това е мап, вчера се го изтегли. Това е само за версията на Minecraft 1.5.2. И така, значи, вече се качих, вече имам 4 клипа общо в YouTube. И да започваме. Значи, това ще видите имаме злато, факли, Gold Apple, царната букна, получваме 2 лапис, айрон, кофти, всичко. Така, само диаманти няма. Гледайте го. Другия чест тук отстрани само камъни, и това, че никой няма го показвам. И така, така да се случи това. Тук ми е фермата. Тук ми е фермата от дини от семена. Тук съм сложил sugarcane, така. Тук е гъба и това са тук сапленги, които за дърво. Тук там надолу съм копал. И така. Не знам, може да правя и епизоди тук в този survival. Това беше и довиждане.